Здравейте! Днес ще ви представя камина на дърва за вграждане Pretty PS2. Тази камина е с мощност 10 кВт, която стига за стопляне на помещение до 170 кубика, зависимост от изолацията. Има габаритни размери 70 см ширина на 40 см дълбочина, висока е 71 см и е изработена от 4 мм стомана, като може да бъде с стъкло отляво или отдясно. Камината е оборудвана с две клапи, една за газовете, тук отгоре, която се използва посредством ръкохватка, когато се вгради, и клапа отдолу за въздуха на самата врата. Тези отвори тук също са винаги отворени с цел да влиза оттам вторичен въздух, за да обдухва пред стъклото. Зад вратата имаме пепелник за горене и голяма горивна камера, която събира дървета до 65 см. Като повечето камини за вграждане на Pretty, диаметъра на комичето на FI 200, който трябва да се спази и да се съобрази, за да може камината да не плуши. Този тип камин е за ъглов монтаж, като същевременно е достатъчно компактна, за да се слага и в по-тесни пространства, докато мощността й позволява да стопля по-големи стаи. За допълнителни въпроси и поръчки можете да се свържете с нас на посочените телефони, през контактните форми в Facebook или в нашия сайт pottery.bg или на място в нашия шоурум в село Бусманци, улица Бреговица, 29.